Тук на конферентна връзка виждаме Ясен Марков, точно така. И с мен на сцената са Гергана и момент Самуил. Точно така. Давам думата на тях, тъй като аз не съм важна. Да. Здравейте, добре дошли. Аз съм Самуил, както може да се предположи. Това е Гери. Здравейте, аз съм Гергана. Много се радваме да сме тук на Варуша Юг и да ви представим нашия проект Псевдоприрода, с който представяме България на тази годишното издание на Венецианското архитектурно биенале. Изключително се радваме да ви разкажем и накратко за него тук на този супер важен и ценен за развитието на Велико Търново, а и на цялата страна форум, културен. В последните няколко години ставаме свидетели как с супер локални сили фестивал успява да създаде приемственост, да създаде възможности и да облагороди по начин, който наистина може да бъде за пример на всички културни проекти и инициативи в цялата страна. Страхотен е. Да, аз съм Гергана, архитект в България и Германия, член на екипа на Псевдоприрода. До мен тук е Самуил Кехайов, неизменна част от културния живот на страната. И в рамките на биеналето се грижи за реализиране на всички съпътстващи събития, които организирахме. Изобщо е неразделна част от всички процеси около инсталацията. Логистически, практически, креативни, всякакви. Изобщо без него нямаше да стане. Малко за архитектурното биенале, темата на тази годишното издание. Чакайте да видим сега, след като вече работи технически всичко, дали ще продължи да работи. Това бяхме ние. Темата на тази годишното издание на Венецианското биенале е поставена от италианския архитект и изследовател Карло Рати, небезизвестния Карло Рати. Темата гласи интелигентност, колективна, естествена и изкуствена. И естествено през 2025 година нямаше как господин Рати да не постави фокус върху изкуствения интелект и да подтикне така архитекти, артисти, мултидисциплинарни екипи от целия свят да помислят за развитието на архитектурата и за бъдещето ѝ в контекста на бясно развиващите се AI технологии и също така на фона на климатичната и хуманитарна криза, на която сме свидетели. И така, миналата година архитект Ясен Марков, който виждате тук двойно, стана автор и куратор на проекта на Министерство на културата за българския павилион в Венеция. Като спечели конкурса с, както разбрахме от журито, огромна убедителност. Ясен Марков е архитект и дизайнер с впечатляващ академичен проектов опит, базиран е в Щутгарт, София и Мюнхен. В настоящия момент е по-скоро базиран в Мюнхен, затова се включва при нас само онлайн. И ще ви кажа няколко думи по-късно. И така, миналата година конкурса за българския павилион се почувства сравнително импровизирано организиран, като времето за прекарано от първоначалното му обявяване до реалното му пускане беше, може би, тройно по-дълго от времето за разработка на конкурса. И така, Камарата на архитектите миналата година, т.е. тази година, в навечерието на откриването на изложението в Венеция, организира една дискусия, на която надълго и на широко бяха обсъдени недостатъците на този конкурс да се разработва за толкова кратко време. И всъщност аз сега искам да обърна кратко внимание на времето след конкурса и какво предизвикателство беше за нашия екип в рамките на 4 месеца между януари и началото на май да реализира тази инсталация.
И то в контекста на една неясна политическа ситуация и текучество на движещи фигури. Така че ние по-скоро в заключение гледаме на тези препятствия от гледна точка на техния потенциал за натрупан опит и натрупани знания и с надежда за все по-убедително присъствие на България на, в крайна сметка, един от най-важните архитектурни форми в света. И сега малко за проекта. Какво е псевдоприрода? В основата на проекта стои критическото задаване на въпроса: контролираме ли природните процеси? Можем ли да ги контролираме? Трябва ли да ги контролираме? И физическото изражение на този въпрос създадохме с една експериментална и саморегулираща се, самозадвижваща се инсталация от соларни панели и снеговалеж. Както виждате в двора на Венецианския манастир, машина за сняг във формата на снежно оръдие се захранва от соларна енергия и произвежда снеговалеж, който затрупва соларните панели, които захранват машината. И така, докато слънцето не стопи снега и цикъла започва отново. Така на практика този метафоричен цикъл на стихиите създава един климатичен парадокс в Венеция, сняг през лятото, който е така доста забавен от една страна, иродичен, хумористичен, но от друга страна е толкова и спекулативен за възможните worst case scenarios, така да кажем, за развитието на този град Венеция. Както може би всички знаем, Венеция е типичен пример за потърпевша жертва на климатичните промени и човешката дейност и се превърнала в един дистопичен символ на това, което е била, символ върху пощенска картичка, може би. И така, нашия приятел, архитект Аран Лоринц от Архитруф създаде тези спекулативни картини на замръзнала Венеция, които после страхотният графичен дизайнер Кай Штрасенштайнер, Сложно не. Штайнштраса. Точно така. Който направи тези традиционни български картички с заледена Венеция. И така, тези търсения в контекста на какво би могло да стане, Ивелина Иванова създаде един цялостен виртуален модел на постапокалиптична Венеция, който инсценира в интериора на павилиона под формата на една интерактивна компютърна игра. И това е много готино. Така че заповядайте в павилиона да разгледате и да поиграете тази игра, ако имате време да минете през Венеция. И така, от снежната виелица навън влизаме в интериора на павилиона, където става по-горещо или не съвсем, защото камината, която видяхте преди малко, е виртуална, направена е от XPS пяна и нека да го пуснем отново. Я го пусни отново. И огъня, който припуква в нея, е виртуален и генериран от изкуствен интелект. В фокуса на интериора на инсталацията страхотната българска артистка Роузи Ейзор създаде тази работа, този килим, която изобразява 3 митологични хали демони, заключени в схватка. И всъщност с тази работа псевдоприрода своеобразно отговаря на въпроса на Карло Рати и тезата на проекта е, че трите вида интелект, естествен, изкуствен и колективен, трябва да работят в баланс и колаборация, така че да избегнем тези постапокалиптични картини, които си представяме.
И последно да ви разкажа малко за естетиката на инсталацията. Както виждате, строителни материали, недовършен и грубоват вид. Това е умишлено, като с това куратора иска да покаже всъщност човешкия принос към климатичните промени и човешкия характер на кризите, на които сме свидетели и ще бъдем все повече. И така, може би Ясен или Самуил искат да разкажат нещо повече за как изградихме павилиона. Да, тук се вижда сътворението, както може да се досетим, в тази схватка под алуминия. Слагахме алуминия, наистина. Доста приятно беше и забавно да конструираме това, което виждате. Да, аз и Ясен бяхме основните хора заместни в продукцията. И аз, може би ще е добре да прехвърлим думата малко на куратора, да се включи все пак. Ето го. Отново раздвоен. Яска, чуваме ли се? Мога да кажа някакво. Окей, чуваме се. Чувам ли се? Да. Чуваме те, да. Да, здравейте. Благодаря, че сте дошли на тази презентация. Съжалявам, че не мога да съм на живо при вас, но усещам, че настроението е супер, подобно на откриването. Може ли само да ми се местите от компютъра, за да виждам какво... Да. Да. Това откриването. Тези събития, които проведохме покрай откриването на Биенале, преди това също бяха много важни за нас, защото тогава се случваха нещата, които всъщност ние усещахме, че трябва да направим. Имахме един като реалити чек при тези събития, както и на откриването, когато всичко беше готово, ние решихме да направим едно голямо парти, което продължи около 24 часа в цяла Венеция, особено там накрая. И беше наистина много вълнуващо откриване. Така, искам да кажа нещо, което забравихме обаче, може би, е това, че ние тук задаваме страшно много въпроси с този проект, с снеговалежа през лятото, с възможните сценарии, worst case, както чухме, с също туристическия сценарий на възгрупа на Венеция, но имаме и едно продължение на проекта, което се надяваме да можем да представим за закриването. Това е събиране на рецепти за добро време. Ние решихме да интервюираме много хора от различни специалности. Това е един процес, който продължава по време на цялото биенале, тези почти 6 месеца, които имаме инсталации там, когато вали сняг. Това са рецепти от най-различни хора, както казах, които казват, бихме направили това и това, за да не се стигне до този worst case сценарио. Тези интервюта са структурирани под формата на 5 въпроса и ние създадохме един изкуствен интелект, който се казва WeatherNet 7, който сглобява всъщност всичките рецепти в една универсална рецепта за добро време. И може това да се звучи наивно, но ние си представяме, че може би с този изкуствен интелект, който е в случая безпартиен и обективен, се надяваме, той да излезе с една рецепта, която ще ни покаже как няма да се случи точно това. През лятото да вали сняг в Венеция.
Общо заето, това е. В началото имаме тази красива провокация, вътре предлагаме тези форми на псевдоприродата, които са под формата на килим или дигитална инсталация, но всъщност нашия проект е тази рецепта, която ще остане за бъдещето. Благодаря. Да, също така може да посетите сайта pseudonature.ai, където нагледно може да се запознаете с проекта в голяма подробност и да разгледате и рецептите, които съставиха за нас хора от различни бекграунд, нали, различни професионални фонове и да, може би Гери. Ами това е в общи линии. Разказахме всичко, което все още си спомняме. Всъщност нашето най-голямо усилие беше до откриването и предстои за закриването, но проектът се случва сега. Инсталацията е сега, така че който има път към Венеция, нека да посети, да разгледа и да сподели какво смята. И така, това е. Имаме модератор. Много благодарим. Отварям за въпроси 10 минути, ако някой има. Сега е момента. Здравейте, благодаря за презентацията. Въпросът ми към вас е, в процеса на продукцията имахте ли предизвикателства, които не успяхте да преодолеете, следователно трябваше да се адаптирате по нови начини? Да. Чувате ли ме? Чуваме се. Окей. Да, имахме много предизвикателства. Общо взето тези 4 месеца, половината от времето отиде в разговори с Министерството за всякакви детайли. Това беше всъщност най-голямото предизвикателство. Така че накрая се оказа така, че имаме просто само един изстрел, за да направим инсталацията. И този изстрел ние го направихме. Надявам се всичко да е успешно. За сега няма оплаквания от нещо да се е счупило, да се е подредило или да не работи. Свърши се течността за сняг, но пратихме нова, така че това бяха предизвикателствата общо заето. Още един въпрос. Аз исках да попитам кога планувате закриването, понеже тук един си правим планове, кога да отидем до Венеция. Закриването е на 23 ноември, така че ние мислим да направим всъщност на 22 ноември закриване. Ще бъде отворено за публика без специални покани, нали? Да, ще бъде отворено за всички. Мерси. Още един въпрос имаме. Здравейте, исках да попитам при изграждането на рецептата за добро време, дали беше правилно, работихте ли с организации, активисти, които се занимават с зеленото развитие и околна среда и планирате ли да включите такива в процеса? Ние планираме да включим такива в процес. За сега това е толкова един процес, който сме го оставили малко така да се развива сам. Има едни формуляри в павилиона, които могат да се попълнят. Може да се попълни онлайн тази анкета. Някои от хората сме ги интервюирали преди откриването, за да покажем една бета версия на тази генерална рецепта. Но доколкото си спомням, имаше една архитектурна фирма, Гери, ти май се сещаш по-добре, която се занимава с климатични проекти, но това е добър импулс и така по-целенасочено да подходим към събирането на рецептите. За сега сме общо взето тотално демократични, всеки може да предаде рецепта.
но може би есента, като хората се върнат, ще направим една инициатива, която ще бъде концентрирана. И аз само да добавя, всъщност при събирането на рецептите, както с всичко останало, имахме страшно кратко време и се концентрирахме по-скоро върху организации, фирми, хора, експерти, с които вече имаме установен контакт, от гледна точка на това да ускорим комуникацията. И, например, базираните в Берлин Urban Catalyst, които се занимават с urban planning и с обществени допитвания, залагат много на колаборативен дизайн и работят в тясна колаборация с комуните, за които имат проекти. Например, те дадоха своя принос към рецептите, както и други колеги от Германия и България, които можете да разгледате на сайта. Но да, краткият отговор е да. И продължаваме да събираме. Няма повече въпроси, или поне не виждам. Със сигурност Гери и Самуил ще останат за неформален разговор или дискусия, но може да кажем чао на онлайн конферентната връзка с Ясен. Нека да ви кажа малко повече за тях, както обикновено правя след всяка презентация. Ясен Марков е архитект и дизайнер, който работи в Мюнхен, Щутгарт и София. Завършил е университета в Щутгарт, а практиката му се движи плавно между академичната среда, експерименталния дизайн и мащабната архитектура. Преподавател е в няколко институции с опит в корпоративната и брандова архитектура. Самуил, тук до мен, е част от културния живот в Пловдив и София от близо 10 години. Участвал е в проекти като Фонотека, Еклектика... Моля? Електрика. Фонотека, Електрика, Attitude и Nordic Soundcaps. И много други Soundscapes. Чето ги преди това, но така се случва понякога. Мултитаскър с солиден опит в културния мениджмънт и продуцирането на събития. Той играе ключова роля за псевдонатура и се грижи за производството и събитията да се осъществяват с прецизност. Гери, която е тук до мен, Гергана Христова, е архитект и дизайнер, работещ между България и Германия в търсене на смислени форми в пространствата, в начина по който хората живеят и строят заедно. Завършила е Технически университет в Дрезден, но истинското образование е дошло чрез годините на опит и визионерски студия, като няколко имена, ако искаш ги сподели. Да, научила се да мисли смело и да работи с внимание. Страхотни, много благодаря. Минаваме и на следващата презентация. Няма да има толкова голяма почивка. Предстои усещане за Велико Търново, презентация на студенти по архитектура, специализанти към катедрата История и теория на архитектурата в архитектурен факултет на УАСГ в София.